След като в предишната част в полигона за тестове на блистометалодетектори поставихме съответните цели и запълнихме дупките, сега вече сме подравнили и оттъпкали терена и сме поставили листа с информация за заровения обект, както знаете от предходните части. Полигонът се състои от 4 реда, като всеки ред се състои от 4 отделни обекта, разположени на различна дълбочина. Виждате в момента под този лист, който се състои от хартия А4, върху която са разпечатани параметрите на обекта, поставен в обикновен джоб А4, а под него има картонено ВЛПП, за да не изхвърчи този лист от вятъра. Всеки един от тези листове е поставен горе-долу върху съответния обект, който се е заровен тук. В случая виждаме от информацията на листа, че това са 10 стотинки или монета с диаметър 18,5 мм на дълбочина 28 см. Това е първия обект от четвърти ред. Виждаме монета 18,5 мм на 28 см дълбочина. Втория обект е същата монета вече на 30 см дълбочина. Третия обект е монета 1 лев с диаметър 24,5 мм на дълбочина 34 см. И четвъртия монета 1 лев вече на дълбочина 36 см. Това беше първи ред. Първи обект в втори ред от полигона представляват 50 евроцента на дълбочина 30 см, те с диаметър 24,25 мм. Виждате и останалите параметри. 50 евроцента на 30 см, 50 евроцента на 32 см, 50 евроцента на 34 см, 50 евроцента на 36 см с 4 обекта, които изграждат втори ред. Трети ред от полигона се състои от 4 монети от 20 евроцента. Първи обект 20 евроцента с диаметър 22,25 мм с заровен на 28 см дълбочина, 20 евроцента на 30 см дълбочина, 20 евроцента на 32 см дълбочина и 20 евроцента на 34 см дълбочина е четвъртия обект от трети ред на полигона. Четвъртия ред от полигона се състои от 4 обекта отново. Това са 10 евроцентове. В първата дупка 10 евроцента с диаметър 19,75 мм са поставени на 26 см дълбочина. Във втората дупка 10 евроцента са поставени на 28 см дълбочина. В третата на 30 см дълбочина и в четвъртата на 32 см дълбочина. Това са 16 обекта, които са поставени в полигона за тестове на блистометалодетектори. Почвата в полигона, както многократно пояснихме в останалите части, е минерализирана. Състои се от голяма част пясък, примесен с камъни. Т.е. това е оригиналният състав на тази почвена обвивка тук. Почвеният слой тук специално е с много малка дълбочина, от порядъка на около 20-25 см, затова почти всички дупки се наложи да ги разбиваме скалистия слой, който се намира под тях, т.е. твърдия скалист слой, за да се получи допълнителна дълбочина на дупката, съответно, както и показахме, отделните дълбочини. Почвата е изключително суха, което затруднява детекцията, но опитните търсачи знаят, че при суха почва дълбочината на детекция намалява и обектите се засичат по-трудно, отколкото ако почвата беше влажна. Това е песъкчлива почва, разположена в Родопите и на този терен не е валяло от няколко месеца. При изкопаването на дупките и при зариването видяхте огромното количество прах, което се вдигаше и което е потвърждение за сухостта на почвата. Целта на това изпълнение на полигона е, за да може да се спестиме излишно постоянно копаене и тези 16 обекти позволяват да се изследват едновременно т.е. чрез последователно с различни блистометалодетектори, различни модели, различни версии, за да се види как се справят отделните версии и модели с детекцията на тези 16 обекти. Освен това, наличието на тези обекти, те са разположени, всеки обект отстои от другия на разстояние 1 метър.
зигзагообразно разположени са, за да не се застипват при маховете отделните сигнали. То шахматно са разположени, всеки ред устои от другия на разстояние около 50 см. Тоест по дължина всеки обект устои от другия на 1 метър, а по ширина на средно 50 см по права линия, ако пуснем перпендикуляр от един до другия ред. Това беше поредното описание. Вече пристъпваме на следващите части към изследване на тези обекти с различни металодетектори. Пропуснахме да споменем, че наличието едновременно на тези толкова сигнали, т.е. общо 16 сигнала, позволява имитиране на засичане в ход. Т.е. при свободни махове и при движение на оператора да се покаже как при свободно движение на ход се засичат тези сигнали.